Да. Да. По какъв начин ще се купува с купуването на гласове? По какъв начин ще се пребори с корупцията, която съществува? И да не говорим, че ние всички знаем, че изборите са решени още Съгласен съм, значи без миналата година преди да започнат. Без бой нищо няма да стане. На 100% съм убеден. Значи тук трябва тотален... Значи всичките тези, които са в прехода, които до сега дойдоха, като... Как точно се споделя? Формулирайте. Тия трябва да се фърдат като мръсни конки. Отиваме ги, фащаме ги, как ги набутаха в Русия, в Украина, коя държава ги набутаха в кошовете. Ви изкарват от парламента и в кошовете. Разбираш, те са покуци, те не стават за нищо. Нека аз да отговоря. Знам, че това е реалността. Наистина, аз съм говорил с много мъдри хора, икономисти. В този формат няма как да се разкаже стратегията и тактиката, как ще стане и как няма да стане. Ще стане и ще го гледате по телевизията. Това да го казвам аз. Значи, аз искам да се питам и нещо друго. Виждате, че журналистите, като чуха, че има такава конференция, станаха да се заминат. Чест прави на тези господа, които се питат. Ево, да. Благодаря ви. Благодаря ви. Защо вие, като имахте предвиден този форум, не сложите тук една наша камера, която да снима, казвам наша, защото аз поделям вашите идеи? Имаме камера. Снима? Да, има видеозапис. Да, нека да бъде излъчено това нещо. Ще бъде. Не записваш. Интернет, защото хората да чуят за тази форум. Ясно ни е, че и медийно и всякак имаме огромно затъмнение. Това ни е пределно ясно. Всичко е купено. И това не ни пречи, защото аз мога да ви кажа пък от утре по интернет какво ще се случи. Имаме прекалено много чуваемост в Фейсбук. И това е нашия вариант да се борим. Да, за съжаление нямаме собствена телевизия, нямаме собствени медии, трудно ни е. Но нека да отговоря, много хората обичат